Приходите на общината до август месец са 369 милиона лева само от местни данъци и такси, което е с 22 милиона повече спрямо същия период на миналата година. По думите на Барбалов, това е в резултат на предприетите през последните 3 години действия, сред които е въвеждането на нова информационна система. На практика в момента всички, цялата информация в данъчна, в Столична община е централизирана. Разполагаме с единна база данни, с едно приложение, където може да правим справки за задълженията на физически, на юридически лица по всички възможни начини. Дадахме възможност на хората да плащат своите задължения, в който искат отдел на Столична община. Само за сравнение да припомня, че в по-минали години имаше отделни от данъчните ни отдели, бяха на отделни бази данни, които не бяха свързани помежду си. За различни видове данъци имаше различни приложения. Изобщо събираемостта беше много по-трудна и контрол върху събираемостта. Създадена е и отделна структура към общината, която да работи за повишаване събираемостта на приходите. По думите на Барбалов, кредитният рейтинг на Столична община също е по-стабилен. Това се отчита като много добър показател и знак за инвеститорите, че могат да влагат парите си в София.